Здравейте хора, аз съм Стефи. Днес ще готвим любимата ми салатка. Една лъжица смесена за квасена сметана, крема сирене и кисело мляко. Пасирана с дъно с марсин. Мазано с зехтин. Сега ще сложим пипера. Добавяме малко чипс от лук. Моята салатка е готова. Абонирайте се за канала, чакайте още такива видеа. Харесало ли е вие? Харесало ви е.